Ще стана. Окей. Така, окей, заред на всички жлюб, аз съм... Ето не получавам. Окей, ние сме 4D Gaming и... Окей, и снимаме този клип, за да ви кажем, че отваряме гейминг отбор, казва се 4D Gaming, както разбрахте вече по нашата регистрация и вече, както казах в началото. Така, значи, Крафти е в отбора и то DJ диската. Бомбата дъвка мъкни, бе. Екей Гоги Марти, мъкни. Добре, сета, така. Не сета, мъкни. Добре, мъкни. Значи, очаквате сигурно да качваме на яки игри. Ще започнем да качваме като за начало на Майнкрафт, после... Айде играем PES, искате ли? Не, имам идея. Сега в този клип може да напишете отдолу в коментарите на какво да снимаме. Мисля, че аз и Крафти го казахме преди малко, че може да направим такъв клип, ама айде. Заеби, така. Значи, в отбора в момента не приемаме кандидатури, някакви такива простоти. Тук единственото нещо, което да мога да влезете е да изгоним някой, да се освободи място, за сме май 3 човека, че 3 може да станем, 5 най-много. Значи, сега сме 3, нали? Чудим се за още един човек, или той по-точно се чуди да видим как се развие нашия канал. Няма да го споменам, заявете го. Няма да питате кой е. Така, окей. Сигурност не е някой неизвестен. Така. Със сигурност е някой, който започва с името Аф. Окей, така. Пак не, защо не ви оставя на дивно са? Аз не съм казал Аф в едно БГ, казах Аф. И окей, добре. Да, може да се абонирате за нас, ще очаквате Майнкрафт клипове и други прости, които може би ще предложите отдолу. Значи няма да играем обикновен Майнкрафт, сигурно май, надявам се. И... да, оставите отдолу игрите, така че... Аре, чао, коментирайте, дайте лайк на клипа и се абонирайте. Аре, чао, кажете. Чао. Чао. Чао.